Здравейте, искам да ви покажа приложението на lookup функциите с идеята, че има някои случаи, в които да не могат да бъдат използвани по този начин, по който първоначално видяхме, и това е случаите, когато примерно искаме да търсим според два критерия, примерно в нашия случай може да направим по този начин. Номер и град, примерно София, и примерно ако има един Иван Иванов, който е вече в Варна, той също по номер 1 в Варна. Нека да направим по този начин. И сега, ако имаме два критерия на търсене, не само номер, но номер и град, LK функцията няма как да се справи по някакъв начин, по който първоначално сме смятали с търсене в хвърлена колона. Затова има друг начин, по който може да направим. Това е не е много сложен, само че нека тези данни да ги прехвърлим в друг sheet, да окръстим data 3. Общо взето съвпада с начинът, по който се види нашата работа. В data, нека да си остане първоначалните данни за предишното упражнение. В data 3 имаме същите данни, като искаме да търсим по два аргумента номер на студента и града, в който той се обучава. Ако се върнем в info, да си направим нова таблица. Ако искаме да направим, да търсим по два аргумента, в случая град, нека да бъде Варна. Нека си копираме формите, които използвахме преди това. Използваме не data 1, data 3. И нека да използваме ето. Така. Това, което се случва, е, ако използваме по този начин данните и търсим само с ключ номера, няма да получим коректни данни. Оценката на тук. Така. Секунда само да довърша. Трябва да решим момента. Това, което се случва е, тъй като копирах отгоре формата за старата таблица, тя търси от A до D, пък нашата таблица Data 3 вече от A до E са данните, в които искам да търся. Данните пък в E не ми трябва към момента, не търся, няма да ги търся, да не регистрира. Така искам да търся между A и E, аз съм задал само от A до D и затова когато дам функцията да търси от A до E, но всъщност range, в който съм дал A до D, няма как да се получи, просто трябва да търся от A до E, нищо повече, ето тук от A до E и тук от A до E, за да вземем последната колона, излиза 69. Това обаче, което се случва, излиза Иван Иванов 69 и взето този Иван Иванов, а не този Иван Иванов, който е на 99. Въпреки че този отваря този цъф, ние по никакъв начин не оказваме града, пък те имат еднакви номера, ето еднаквите едно и тук едно. Това, което искаме да направим, е да използваме два аргумента на търсене. Това също се случва от време на време. Най-лесният начин е да добавим нова колона. Завете, че като добавим нова колона, тук започва търсенето вече не от А, ами от Б. Тъй като Excel автоматично изчислява, че при добавяне на нова колона нашата област на търсене се измества съвсем ясно. Той не знае, че не искаме да използваме и А, затова ние тук ръчно си напишем и А след това, но нека първо да използваме данните. Това, което може да направим е да използваме функцията concatenate. В случая нека да бъде така, кода на студента и града, по този начин. И става едно София и така нататък едно Варна. Сега, което може да направим тук същото е да си сменим една колона някъде, където няма да използваме, после може да скрием дори и по същия начин да дадем concatenate на едно Варна, т.е. кода на студента и града. Сега това, което искам да направим
да разширим областта на търсене. Тя ще от А до Е. Няма да използваме вече а ще използваме едно варна, т.е. полето, в което сме свързали двата критерия, които искаме да търсим. И ще ги търсим в колона А в другия sheet, в sheet data 3, където също сме свързали двата критерия. Тук също ще направим по същия начин. Това е Иван, получава се. Нека да копираме надясно и после само да сменим. Така, тук е от А до Д. Вече сме от А до F, а не от А до Е, както поначало. Тоест ние трябва да сменим тук още от А до F и тук от А до D. А до F е областта, в която търсим. Това е броя на колоните, които се бъдат, т.е. са колоните, които ще бъдат преброени и всъщност ако съвпадат началото на областта, в която търсим и броя на колоните, т.е. ние с този аргумент оказваме коя колона да използваме, в случая колона D. Тук се сменим и искаме да извадим колона E. Иванов, тук ще колона E, Иванов. Ето е тук колона Иванов. В нашия случай този запис. Така, продължаваме нататък. Това, което извадихме беше E, това, което е следващото е F. И си дадат точките. Тук забравихме да сменим F също. Аз забравих. Не знам, защо използвам нашето число. 99 точки излиза, както в първия път, когато излязоха 69, сега излизат 99 и ако имаме два аргумента. Обикновено, когато се използват такива аргументи, те няма нужда да бъдат видяни, да виждат потребителите, може да се скрият тези колони по този начин. Всичко изглежда сякаш нормално. Това, което обаче още може да ви се случи понякога е, че не може да сложите на първо място колоната, която търсите. Примерно в този случай, да кажем, че имате един, ето този странен случай. Нека да направим отделна таблица. Се пази. Така, това, което може да ви се случи, е, че не може да сменяте имената да променяте местата на колоните. Случва се понякога работа на таблици много лъкъпи и ви искате да търсите не по първия аргумент, по втория аргумент. Ето по този начин. Колоната ви се пада на много място, на четвърто място и всъщност в този случай VLOOKUP въобще не може да бъде използван. Сега ще ви покажа един бърз заместител, не е много сложен. Нека да видим данни тук. Сега. Начин, в който аз изструктурирам поне такава подобно търсене е такъв. Използвам функцията match. Match да действа по същия начин, по който и VLOOKUP. Сега избирам си ключа, от който ще търся. Това пак е номера на студента 3. След това избирам областта, в която ще търся. В случая областта е колона D. Разпределям D и искам точно съвпадение, т.е. искам с нулата. От тук се избира нулата, точно съвпадение. Другите са по-голямо или по-малко, че няма да го използваме. Направено по този начин също ви показва, че числото, което съм търсил, 3, се намира в колоната, която съм задал на ред четвърти. Само секунда, 3, наистина ред четвърти. Да, ето ред четвърти. След като имам вече на кой ред се намира данните, които ми трябват, аз искам да изкарам името. Това става последния начин с функцията index. Функция index има няколко аргумента, в случая 3, но ние случай използваме само 2. И в случаят index всъщност го казваме в коя колона иска да гледаме. Т.е. областта, която искаме да гледаме, в случай областта е колона А, искаме да гледаме имената, затворяваме и следващият аргумент е кой ред искаме да гледаме. Ние преди малко изчислихме кой ред искаме да гледаме, това е ред номер 4.
Затворим по този начин и излиза Мария, както и тук, така и тук. Това, което е малко по-неприятно, че се използва два реда и затова се прави следното нещо. Тази функция си я копирам по този начин и я слагам тук на мястото на това, на втория аргумент. Функция във функция и излиза Мария. Това, което мога да правя след това е, когато копирам надясно, всъщност нещо не е работи. Тук съм застопорил толкова много натискане. Първо числото трябва да застопоря колоната или буквата. Навсякъде влиза Мария, тъй като навсякъде гледаме в А, но много лесно това може да се оправи. Тук избирам B, става Георгиева, тук избирам C и става смесена точки, тук това не трябва. Така че общо взето, дори когато колоната, когато се търси, не е на първо място или не може да бъде замесена на първо място, има някакво решение и това е с матч и с индекс функцията. Това са така най-често срещаните функции, с които може да прехвърлим определени данни от едно място на друго. Това, което мога да препоръчам е, когато се използват тези функции, да се прехвърлят номера, числа, но да не се прехвърлят суми. Тоест, ако примерно искаме да сумираме оценките на Иван или да намерим някаква средна стойност, не използвайте VLOOKUP, има други функции за това. VLOOKUP винаги връща само първата. Тоест в момента, в който срещне съвпадение, веднага връща стойност, не продължава да търсим и повече. Това от мен за сега. Надявам се да ви е било полезно.